Здравейте на всички! Изключително съм впечатлен от презентациите на всички деца. Това, което ми направи силно впечатление, дори най-малките презентираха своите идеи и проекти като големи възрастни хора, дори по-добре от много такива. Това нещо, което са научили тези деца, го представиха много добре и успяха да си защитят идеите и отговориха много адекватно на въпросите, които им бяха задавани. Много ми хареса и начина, по който се променя с презентациите на децата, които са вече по-големи, те стават изключително професионални. Много добра работа е свършена с тези деца, за което благодаря, че имам шанса да участвам и да ги видя тези неща. Благодаря. Спасибо большое, Лена. Исключително впечатлен от всех презентаций и особенно от самых маленьких учеников, которые презентовали свои идеи как взрослые, даже получше. Они представили очень хорошо свои идеи, защитили их и отвечали на вопросы. Также более взрослые дети показывают свой профессионализм в презентации проектов, подготовке и в самих идеях. Благодарен тому, что я имею возможность быть приобщенным к подобному событию.